Всички говорят за бруталните чипове на Nvidia. Конкуренти като AMD и Intel, както и гиганти като Google и Amazon, харчат десетки милиарди долари всяка година, за да направят по-бърз хардуер. Истината обаче е друга. Дори AMD да извади двойно по-мощен и двойно по-евтин чип от този на Nvidia, те пак ще изгубят пазарната битка. Защо? Защото тайното оръжие на Nvidia изобщо не е желязото. То не е самата видеокарта. То е софтуерно, нарича се CUDA и днес ще ви разкажем как това решение спаси компанията и създаде най-мощния монопол в модерната история. За да разберем истината, трябва да се върнем 20 години назад във времето. Годината е 2006. По това време Nvidia е известна просто като компания, която прави добри видеокарти за тинейджерите, които играят компютърни игри. Но изпълнителният директор Дженсън Хуанг вижда нещо, което никой друг не подозира. Той осъзнава, че архитектурата на графичните карти е перфектна за сложни математически изчисления. Много по-добра от стандартните процесори на Intel. Затова Дженсън взема безумно и изключително рисковано решение. Той инвестира стотици милиони долари, почти целия свободен профит на компанията, за да създаде софтуерната платформа, наречена CUDA. Целта – да позволи на програмистите по света да използват мощността на видеокартите за научни изследвания, дата анализи и сложен код, а не само за рендериране на игри. Wall Street обаче побеснява. Инвеститорите обявяват Дженсън Хуанг за луд. Защо един производител на хардуер харчи милиони за софтуер, който никой не иска? По време на финансовата криза през 2008 година, акциите на Nvidia се сриват с 80%. Натискът на Дженсън да закрие проекта CUDA е огромен. Той обаче устоява. И това променя света завинаги. Преди изкуственият интелект да стане световен хит, проекта CUDA трябваше някакси да оцелее финансово. И тук Дженсън Хуанг прилага гениална дългосрочна стратегия. Nvidia започва буквално да раздава безплатно своите чипове и софтуера CUDA на университети, учени и студенти по целия свят. Резултатът – цяло едно поколение от млади инженери, математици, програмисти израсна и се научи да кодира сложни процеси единствено и само чрез CUDA. Софтуерът стана стандарт в научния свят. Малко след това през 2011 и 2012 година дойде първата голяма криптовълна. Копачите на биткоин и етериум откриха, че чиповете на Nvidia, оптимизирани за CUDA, са перфектни за техните алгоритми. Това донесе милиарди долари свеж капитал в компанията. Кеш, който Дженсън използва, за да направи софтуера още по-добър. И точно тогава се случи големият бум. През 2012 година е създадена AlexNet, първата модерна невронна мрежа, която постави основите на днешният AI. И познайте на какво беше написана тя? Разбира се, на CUDA. Но какво всъщност прави този софтуер толкова ценен? Нека го обясним по най-простия начин. Представете си, че Nvidia е създала нов, изключително сложен език, на който говорят всички системи за изкуствен интелект в света. Всеки програмист в OpenAI, Microsoft, Google или Meta е обучен да пише кода си на този език. Ако утре AMD извади чип, който е малко по-бърз, голямата технологична компания няма да го купи. Защо ли? Защото техният нов чип не говори езика CUDA. За да премине една компания от Nvidia към друга марка, тя не просто трябва да смени видеокартите в дата центъра си. Тя трябва да изхвърли софтуер за милиарди долари и нейните инженери да пренапишат милиони редове код от нулата. Това би отнело години и би струвало астрономически суми. Ето това в инвестирането се нарича икономически ров. Nvidia не просто продава чипове, тя е построила софтуерен затвор за своите клиенти. Те са толкова дълбоко интегрирани в нейната екосистема, че напускането е почти невъзможно. Урокът от историята на CUDA е безценен за всеки инвеститор на фондовата борса. Хардуерът и продуктите винаги могат да бъдат копирани или застигнати от конкуренцията, но софтуерната екосистема и навиците на потребителите се копират изключително трудно. Дженсън Хуанг пое риск, който едва не фалира компанията му, но днес бере плодовете на най-големия технологичен монопол на века. Вие инвестирате ли в компании с толкова силен икономически ров? Споделете в коментарите кои са вашите фаворити на пазара. Ако това видео ви е било интересно, ударете един палец нагоре, споделете го с приятел и се абонирайте за InvestHub 360. И помнете, това видео е с образователна цел, а не финансов съвет. Управлявайте капитала си умно и до следващия път.